Айде, снимам как се рееш да видим. Аз държа. Дай един нож друг. Ако си мислиш, нашите по-остри много са Аз може да си. Да, да. Дай да го много. Ма той не може да търпи. Той не може да търпи. Абе, може да оттам, бе. Абе, давате надолу натискаме. Абе, сега ще пръкнеш сладко, защото... И що не го фаним, ей тъй да го такова мисля. Тук се почва да го даваме. Там кой гледаш, ей тъй карай, тук да стигнеш да се изравнеш, ще ги гледаш. Я го мятам там. Я много знаете, спомни си. Искам нането за кой там. Вратницата. Ама не вече бъдеш. Да, и всичко е Радислав. Ето е хубаво вече. Ти ми се струва, че ние слъне гориш между. Да. Баш бяла слънна. Като Айде малко нощ час. Той да си го поправи. Знаете, фани го и така да върнем право. Така се понява. И как като го изравним, почваме... Ами дали аз това казвам да го изравниш отгоре направо, аз там и... Само на мазна свалина. Той сега се застъпи на свалина. Аз седна. А такива има ли? Има това като това кръгла. Масата казва. Няма да такова нещо. Е толкова се дълго. Да. Дай един нож, бе. Ами няма ли да? И нямате нож вкъщи. Дай една билица тогава. Със Соня стар да е чиста. Нямаш ли? Или после. После, ама дай един нож и утре по телевизията ще го има. Две камери снимем, кой да правим? Вземи още една трета триизмерна случай и още друго. В IMAX ще направим сайт. Трябва като отрежи, смисълта да си остане без да мръдне. Това е бе... Трябва да се обаче протестира нещо там. Някой да дойде да поеми камерата. Път поени наско малко отдалеч. Ама той направи две маската и доста пълни чини. Айде, бактерията тук свърши. Виж коста. Абе, дай един нож, може да Айде да скарвам Джеймисън аз. Да изкарвам Джеймисън. Може да четеш вестник, те ли? Дай друга чиния за чисти... Да. делаш, знаеш как се... Няма да се нож, виж какъв нож. Ти да дойдеш. Ама сега някой да излега. Айде, махай се. И кой ще снима? Абе, няма. Айде ще я донеса виж като дойко дръпна. Ти зими снимайте. Няма да стане. Ама той ще стане, ама чай ти го наточи. Не бе ластра. Айде се чука, пък аз после ще дам ученика за... Обаче има един много голям проблем. Джеймсън е малък. Нямаше голям на това. Аз съм с колата. На... кола. Малка, не е колена. Да почне и? Да. А някакви камъчни не. Не, месото е много меко, не знам дали го кусаш. Въобще не е като твоя. Направо е като живо, мекичко ми хареса. На също мириш, обаче все още е като живо. Кусай го. Ето това е съчиника донес. Шмата с мозайка.
Не. Плод. Видиш, не дърти плод. Донесе ли сигурно се леска? За нас не да говорим. Камъче за точно. Извиня. То с малкият Джеймсън трябва да се комкаме. Айде сега толкова.